Продължаваме с една история от Рудозем. История за какво? За хъс, за желание да играеш, да спортуваш. Историята за онази воля, за която идва отвътре. Тя не може да бъде дадена. Когато имаш желание да правиш нещо, няма какво да те спре. Да, дали в случая става въпрос за спорт или за нещо друго. За онази искрена, неподправена амбиция и желание просто за наслаждаване на малките неща в живота. В случая става въпрос за спорт. За едни момичета, които играят в футбол. Тази седмица Мира се разходих до Рудозем. Признавам, за първи път бях там. И останах много впечатлен от много неща. Но, честно да ти кажа, предлагам да видим заедно цялата история, защото има какво да се научим от едни тинейджърки в Рудозем. Нека да видим. Най-вече заради рододобивната промишленост, в средата на миналия век икономически Рудозем е бил стабилен, на населението над 10 000 души. Сега едва 1/3 от тези хора са останали в Рудозем. Ние обаче идваме с друг въпрос. Защо едни млади момичета искат да играят в футбол тук? Колко малко е нужно на едно дете да се запали по спорт? И колко да тръгне по другия път? Ще ви разкажем историята на 14 момичета от Рудозем. Преди година те решили да се захванат сериозно с футбол. Намерили си треньор, събрали пари за екипи и започнали. Ентусиазмът обаче се оказва недостатъчен, а подкрепата така и не дошла. Аз съм Нелина, на 15 години съм. Аз съм Кристен, на 15 години и играя в Ботев Рудозем. Айлин, на 15 години в ФК Ботев Рудозем. Виктория, на 18 години в ФК Ботев Рудозем. Всички започнахме да тренираме на улицата с няколко момчета да играеме. След това събрахме няколко момичета и решихме да формираме отбора. Един вид на шега започна. Момичетата искаха просто да тренират, ама нямаше кой. Явно никой или не се доверяваш, или не вярваш, че могат. Аз, защото се занимавам с такива нетрадиционни спортове, по принцип това не е нещо ново за мен. Те момичета, нали, че тренираме една година, не са по-слаби от момчетата. Симпатичният ентусиазъм обаче започва да гасне, когато година здрави тренировки и желания за изява са затиснати от безпаричие. Женският Ботев Рудозем има нужда буквално от жълти стотинки, за да участва на турнири и спортната изкрада не загасва. И тогава едно писмо по-детски наивно, но до болка трогателно е пратено на стотици фирми с молба за помощ. Такава не идва, а момичетата отново пишат. Ще продължим да тренираме още някой месец, но виждаме как идва времето нашите бъдещи идоли да са Фики, Азис и други подобни. Успех на всички фирми. Извинявайте, все пак никой не ни е длъжен. Просто лош късмет е времето, в което сме родени. Затова написах това писмо, защото писаме на стотици фирми, но никой не отговори. 15 от тях отговориха, макар и отрицателно, и една русинска фирма отговори положително, за което много им благодарим, прати една топка. Всички други дори не си направиха труда да отговорят. Ние тренираме 2 пъти седмично. Тия деца се откъсват от тия неща. Нали, нямат достъп до интернет в това време, не мислят за това, не мислят за фики, не мислят за... Нали, не искам да ги обидя. Нали. Той тяхното си е някакво изкуство, ама сега чалгат си е чалга. И точно това искаме ние да направим. Тия деца да станат единни, да имат нали, мнение, да имат самочувствие, да идат, нали, да ни представят някъде, било той навънка. Нали, те все пак ще представят България, няма представят някой друг. Ако желаем да се занимаваме за бъдеще с футбол, вероятно ще е зад границата. Едва ли в България ще може да стане. Не се развива. Да, просто спорта в България е много занемарен. Оценка дадена точно в десетката от едни тинейджърки. В Рудозем спортна база, слава богу, има. Но забележете, общинските субсидии за спорт са в размер на 6000 лева за година. А пък на хората там им се спортува. Освен футбол, мъже и жени се развиват още карате и хокей на трева. Разделяме 6000 на 12 месеца, на брой спортове и на брой малки ентусиасти и ни хваща срам. 2 лева и 50 стотинки на дете за месец. В последствие ще ни трябва някакъв или спонсор, или държавата ни помогне, не знам. Министерството на спорта заделя едни пари за спорт, деца говорят там разни милиони, обаче те така и не стигат до клубовете. Нали, деца дават на общините, не знам целево ли се дават, не са ли дават целево, има ли така информация, нали, колко пари се отделят на община. Говори се за някакви 54-5 милиона деца дават на общините за спорт, само че дали стигат наистина до клубовете, много ме съмнява. След като трогателното писмо се появява и в онлайн спортни издания, все пак се намират добри хора. Те пращат топки и решават един от проблемите. И макар генералните да остават на лице, понякога наистина много малко е нужно, за да се върнат усмивките и желанието за игра. Затова винаги помага и среща с кумирите.
Затова пък се връщаме 4 часа и 270 км назад. Защото добри хора все пак има, а един от тях реши да пътува с нас от София до Рудозем, за да подкрепи децата и да им каже, че има смисъл да продължават. Национална спортна академия, мястото, от което са излезли десетки хиляди български спортисти и най-вече личности. Защо сме тук? Защото реших да направя една изненада на момичета от футболния клуб в Рудозем, а именно да ги среща с най-добрата българска футболистка. Силвия Радойска имаме среща тук, трябва да се появи всеки момент и отиваме да направим една тренировка заедно с момичетата в Рудозем. Футболист на годината при жените, дългогодишен капитан на националния отбор и спокойно може да кажем най-добрата българска състезателка от последното десетилетие. Радойска знае какво е да се занимаваш с нещо нетрадиционно, а подкрепата да не стига. Така, момичета, днеска тренировка ще бъде малко по-различна. Имаме един така неочакван гост за вас, но за мен е очакван, който ще ви води тренировката. Това е Силвия Радойска, най-добра футболистка на България и състезателка на НСА. Здравейте, момичета! Много се радвам да ви видя. За първи път от теб разбрах за това, че в Рудозем се развива женски футбол, има такъв отбор. Бях приятно изненадан, тъй като все по-малки градове в цялата страна развиват женски футбол и изключително приятно да видя така едни млади момичета, които са мотивирани да тренират футбол. Овладявам топката и я подавам само с вътрешен. Същото упражнение, което правихме до момента с ръце, само че вече го правим с крака. Основните проблеми идват от това, че няма така медийно отразяване на женския футбол в България, недобра материална база и лицензирани треньори, които да се занимават усърдно с момичета, които искат да практикуват този спорт. Пръстите трябва да сочат земята. В момента, в който ходилото стане успоредно на земята, къде отива топката? Нагоре. А вижте къде отива в момента. Значи трябва винаги напред шпиц, глезена стегнат, за да няма проблеми с глезена след това. Сега ще направим последното от основната част, удари във вратата. Понеже ще много момичета, ще ви разделим на две. Нашия приятел Деян ще се включи като вратар на едната група. Оказа се, че аз ще се включа в тренировката. Има само един вратар. Влизам да помагам, дано момичетата имат милост към един баскетболист. Усмихнатите момичета не се плашат и от странния двуметров репортер, застанал с дънки на вратата, а аз за пореден път преоткривам величието на спорта. На 50 метра зад терена е джамията в Рудозем. И докато играем, имамът запява. Очевидно това прави впечатление само на мен, защото на игрището Хайри и Нелина, Айлин и Кристин, Сибел и Сара тичат, играят, падат и стават. И се смеят, и всичко има смисъл. Продължавайте, момичета, не се отказвайте, кънти в главата ми, докато си казваме чао. Естествено с селфи, нищо, че играят футбол, все пак те са момичета.